Я тук са повече толкова да нагуме. Цените са същите, както миналата година. Няма промяна в цената, нито на едро, нито на дребно. Така, шарана? Шарана на едро е на 4,50, а на дребно е 5,50. Толстолапа на едро е 2,50, а на дребно е 3,50 при нас. Това е, което предлагаме. Беламур също предлагаме на едро на 5 лева, а на дребно го предлагаме на 6 лева. Рибата е много качествена, храни се със специализирана храна. Гарантираме 100% за качеството и за екологично чиста вода, в която се отглежда, така че е много вкусна. И даже колегите по магазините, където продават риба, злоупотребяват, казват, че рибата е благоевградска, защото хората знаят, че от Благоевград рибата е една от качествената риба в България. Малко останахме, които произвеждаме качествена риба. С едната ръка мога да кажа, че не повече от 5-6 стопанства произвеждаме качествена риба. Рибата, която се произвежда в язовирите и се предлага сега предимно за Никулден, не е на същото ниво. А за Никулден колко тона горе-долу ще предложите? За Никулден тази година е много свит пазара, газвам истината. Не мога да гарантирам колко ще продам. Няма да продам цялото си количество, за съжаление. Но така, народа явно, народа явно е обеднял, няма възможности да купува. Купува по една скумрийка, колко да спази традицията. Аз така мисля. Но това е много лошо, защото за Никулден си се яде шаран, толстолоп, амур, сладководна риба се яде, защото носи здраве, берекет и щастие на къща. Оле,